Obiecam-te, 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 obiecam-te. Mangama tu, mangama tu, mangama tu, mangama tu. Oh, pare.
Thank you.
Бата прави манджата, баба. Бабите ги правят предимно. Аз за бабата гана. Баба Синдилка. Дай, здрава. Дай, здрава. Сега трябва да правиш. Това е Маро. Не, не. Баба стана, баба. Никога. Баба се не... Thank you.